точно как ще се изработят нещата и как може да се управлява рафинерията в тази ситуация, предстои да видим. В момента текат преговори или по-скоро интервюта с опитни хора, които ще бъдат лица на този процес. В смисъл, викат са българи, които са в такива позиции в западни компании и се преговаря с тях да поемат като лице това управление. Но това е много интересно, което кажеш като лице. Ами като лице, защото най-вероятно ние много добре знаем, че всички, които работят с Пеевски и Борисов, са лица на повикване. Между другото, да, лицата е културно казано. Те нещо друго могат да бъдат, други части на тялото могат да бъдат, не само лица. Ние всички се молим, нали, да няма стресение на пазара, защото това ще донесе много големи проблеми на хората най-вече. Оттам нататък вече ще се напече много и самата ситуация, социално-икономическа ситуация в страната, която може да доведе до непредвидени от дуета промени в страната.